Здравейте, приятели! Добре дошли отново в каналът на Кико. В днешното видео ще ви покажа как да настроите известия на заключен екран на телефоните Xiaomi. А какво имам точно предвид? Да скриете съдържанието на вашите известия, когато телефонът ви е в положение на заключен екран. И по този начин никой не може да прочете какво ви е написано. Гледайте видеото до края. Започваме. Първото, което трябва да направим, е влезте в настройки. Тук слезте надолу и потърсете известия и контролен център. Влезте вътре и тук ще намерите най-различни положение на заключен екран, плаващи известия и значки. Ние ще натиснем върху заключен екран и тук ще видите всички уведомления, които са включени, за да получавате известия на заключен екран. Но ние искаме да настроим така, че когато получим известие, то да не може да се чете и да се вижда от кой е изпратено, само да се вижда от приложението, от което сме получили известие. Затова трябва да влезнем в формат и тук вече имате три варианта, на които може да се спрете и да изберете един от тях. Първият е показване на известие и съдържанието на известието. Това значи, че ще се вижда какво пише на вашето известие, което ви е изпратено. Второто е покажи известие на заключен екран, но скри тяхното съдържание, което в случая ще избера аз. А тук най-долу е не показва известие на заключен екран. Така, приятели, от тук нататък, когато сте на заключен екран, ще виждате, че имате известие, но няма да може да се прочете какво е написано в него. Ако видеото ви е било полезно, ударете по един лайк, последвайте каналът ми и не забравяйте да включите камбанката, така ще сте винаги в час с новите видеа, които пускам в каналът си. Чао и до нови срещи!